И ключ ще горе лоши приключим по едно и също време. Не знам. Вие почнете вече. Пауза от 15-тия минути. Чек, вие ранг ли играете, бе? На ранг. Ранкет? Да. Вау. Няма да е 15 минутки. Добре, стримвам, ама къде е лика за стрима? Чей, с как... На ранг. Какъв FPS стримваш? Не знам. 1 ATP, ама... Повече от 30 май нямаш опция. Най-вероятно. Къде е линка за стрима? Your life, stream health. Някой умре. Какво? Как умря? АФК ли? Имате ли АФК? Не би трябва. Ама умре. Я се върна обратно в гола, че ще ми бият по главата.